ли се целуваш с нея? Ей, от вас ще поудея. Как не ви е срам, не знам. Пак зарязахте ме сам. Целуния вместо мене, давам ти цигара време. Да ревнувам ли защо? Много е възбуждащо. Усещаш ли ти, което и аз? Тя иска да легне в леглото с нас. При допира ни да пламне от страст и да покаже най-доброто. Опитай я и ти, а после и аз. И още, поне още час. Перфектната нощ, това е за нас. Аз, ти и Мерилин в леглото. Как обичам да я чувствам, пареща в моите пръсти. Все едно, че е жена, нежна и възбудена. Гледай формата и фина, тялото като коприна. Как да не поискаш, как да я вкусиш пак и пак. Усещаш ли ти, което и аз? Тя иска да легне в леглото с нас. При допира ни да пламне от страст и да покаже най-доброто. Опитай я и ти, а после и аз. И още, поне още час. Перфектната нощ, това е за нас. Аз, ти и Мерилин в леглото. Усещаш ли ти, което и аз? Тя иска да легне в леглото с нас. При допира ни да пламне от страст и да покаже най-доброто. Опитай я и ти, а после и аз. И още, поне още час. Перфектната нощ, това е за нас. Аз, ти и Мерилин в леглото. Ти си много лош късмет, но мой късмет ще ме убие някой ден. Любовта ти днес на целувките реза мой късмет. Зная, добре ги правиш. Знам, ти си много лош късмет, но мой късмет ще ме убие някой ден. Любовта ти днес на целувките реза мой късмет. Зная, добре ги правиш. Знам, ти си много лош късмет, но мой късмет ще ме